Здравейте, уважаеми зрители! Времето е в нас и ние сме във времето, то нас обръща и ние не го обръщаме. Само един българин има истинската вяра и самочувствието да напише тези думи. Епохите минават, хората идват и си отиват, но той е във всеки един от нас, от началото до края. Васил Иванов Кунчев, апостолът на свободата. Днес навсякъде в България честваме 180 години от рождението му. В студиото на темите поканих историкът от Великотърновският университет, професор Пламен Павлов, който наскоро издаде нова книга, посветена на живота и делото на Васил Левски. Здравейте и добре дошли. Благодаря. Професор Павлов, много е писано за Левски, но пък, как да кажем, въпросите и отговорите, които все още се търсят за него, така не са малко. И затова искам да ви задам като първи въпрос, развенчава ли вашата книга тези определени митове, които витаят около неговата личност? Да звенчава някои митове, по-скоро в опитите за той да бъде демитологизиран, колкото и да звучи като оксиморон, тъй като напоследък е модерна тенденцията, как той е обикновен човек, как не бива да бъде икона, не бива да бъде такъв ярък символ дори. И в тези дни на отбелязване на така паметта и на безсмъртието на този човек, тук в случая не е клише, а става дума наистина за нещо реално, що се отнася до нашия народ, се появиха, че той всъщност е един едва ли не функционер, който го управляват някакви други хора, че има учители. Това до някъде е така, разбира се. Той не е самотен някакъв войн, нали, спрямо някакво всеобщо апатия, невежество или нещо подобно, но всеки случай Левски толкова ярко се откроява спрямо и то като конспиратор, като човек, който по дефиниция няма как да бъде познат на абсолютно всички, че един от неговите така най-близки съратници и то в момент, когато отношенията между тях не са добри, това е Даниил Христов Попов, казва след неговото залавяне: изгубваме най-добрия ни българин. Нека да припомня, че добър българин тогава значи патриот. Добър българин, даже и в 20 век, за Македония, в други такива български земи, като се каже добър българин, значи човек, който е патриот. Тоест загубваме най-големия ни патриот. Един черпански съзаклятник от тази чета на Атанас Узунов, която е смятала да освобождава Левски, ако го превозват с... ако не прекарват така цялата заловените дейци в Цариград, вярвало се и даже, може би, самия Левски в един момент имал подобни очаквания. Този неизвестен българин казва, че започва така една дискусия между участниците в тази чета и те казват, ами ще стане страшно. Сега властта ще хвърли целия си ресурс, нали, репресивен, за да ни разкрие, ще бъдем превърнати на изкупителна жертва. И този човек от Черпан, чието име не знаем, казва да става каквото ще с нас, защото нямаме втори Левски на света. И колкото и да е така, може би парадоксално, това е вярно и до днес. Нов Левски все още не се е появил. Дай Боже, в бъдеще да се появи човек, който да бъде да съответства на патриотизма, на идеалите, на вижданията на Левски, които между другото са както традиционни, така са и много модерни. Добре, вашата книга, сега ще покажем на нашите зрители, Васил Левски, другото име на свободата. Искам да ви попитам, защо другото име на свободата е заглавието на книгата? Защото за всеки един от нас символът на свободата е именно Левски. Няма друго име на свободата, освен него. Ами аз съм потвърдил, може би, това усещане, което имате и вие, имате нашите зрители и потенциалните читатели на тази книга, тъй като Левски спокойно би могъл да бъде наричан и спасител, има неведнъж е наричан българския спасител и аналога на това, което Исус Христос прави за човечеството, или пък да речем, би могъл да бъде наричан и освободител. И за да не предизвикам реакцията на някои хора, които смятат, че това е запазено за Александър II, без да за да отричам и стореното от Александър II, ако не бяха комитетите на Левски, колкото и въпроса, ако да изглежда еретически в моята професия, в крайна сметка, именно организацията на Левски, комитетите, тази философия на мислене доведе до Априлското въстание и до разрешаването на източния въпрос, макар и не както на нас не се искаше. Тъй като ако говорим за въстанието на Левски, това на практика е Априлското въстание, макар че е в по-малки мащаби, от по-млади, по-неопитни дейци, но това, което замисля Левски, то е уникално и някак се е странно, че и до днес историческата наука не е дала така ясен отговор какво точно смята да прави Левски. А то е казано в протоколите на Следствената комисия в София, казал го Димитър Общи, който не е случайен човек. В крайна сметка това е един от помощниците на Левски, независимо от конфликта между тях. Казва го Анастас Попхинов, човек, който също е от вътрешния революционен БДЦК в българско или привременното правителство. Не случайно с моите издатели сложихме този печат привременно правителство. Левски на практика е властта в България. Паралелната власт.
Тоест, неговия стремеж да изгради държава в държавата. И както казва общи по време на комисията, казват го и други, ние смятахме да събираме оръжие, хора, пари, да се подготвяме в продължение на 3-4 години, някакъв такъв все пак продължителен срок, и тогава да направим общо събрание, да изпратим делегация в Цариград, която да каже, ние имаме законни права, както ги имат сърбите и румънците, т.е. на автономия, на политическа самостоятелност, ако не, ще вдигнем въстание. Това е единствено покойната Крумка Шарова, така с известни резерви, казваме, може пък да е така. И аз си мисля, че е точно така. Дори априлското въстание, малцина знае, че то е имало шанс да успее, тъй като почва една офанзива между великите сили, тогава единствено Великобритания е против, да почнат преговори, то за това е толкова кърваво потушено. И все пак замисъл на Левски за въстание е далеч по-добър от тези на апостолите в априлското въстание, без да хвърляме някакво съмнение върху тях, тъй като и ситуацията се е променила. След разкриването на рабаконашката авантюра, властта усеща, че има работа с наистина една паралелна власт и затова не жали никакви ресурси да смаже тази организация. Кои основни черти от личността на Левски остават все пак подценени или може би непознати? Аз съм се опитал да дам една така по-популярна биография, без да подценявам ни най-малко читателя. Въпреки всичко тя стана 415 страница, т.е. не стана толкова кратка, колкото си мислех. Но идеята ми беше да намеря един подход, сходен с този на покойния професор Николай Генчев, на Мерсия Макдермот, която е автор на една чудесна книга, независимо от известни идеологически там оценки, с които аз съм категорично несъгласен. Ако щете и да се върнем към това, което да сказват и Стоян Заимов и Захари Стоянов, първия биограф на Левски, и Георги Яковов Крайков, който е пък най-ранната биография на Левски, за да видим всъщност, че този човек ние до днес не го познаваме достатъчно добре. И това, разбира се, е обяснимо, тъй като първо около него има изключително много идеология, било ясно било лява, тук в случая това не е от значение. От друга страна, информацията за него никак не е малко, но тя или е четена избирателно, или частично. Ние не познаваме в дълбоки детайли всичко, което бихме искали да знаем, тъй като става дума за конспиративна система, за конспиративна работа. Въпреки всичко, Левски има няколко основни качества. Първото от тях е монах. Той е дълбоко вярващ православен християнин, което не му пречи да е модерен човек, да мисли с модерни категории, да бъде абсолютно толерантен към другите религии. Той по време на втората обиколка разпространява една прокламация на турски език към мюсулманите и всъщност един мислещ мюсулманин би установил, че той е прав, че държавата османската е в ужасна криза, че неправдите в нея са изключително много и че просто тази държава няма право да продължи да съществува по този начин и въобще, и че българските земи трябва да получат законната си свобода. От друга страна, той като вярващ човек има така своето убеждение, че служи, че Бог го е посочил да работи за свободата на България. Той това не веднъж го е казал, без да парадира, като просто като един... Аз дори съм се спрял специално на неговото замонашване. Една история, около която има много спекулации, те тръгват още от спомените на неговите роднини. Реално погледнато, Левски сам е избрал да стане монах. Не че някакъв семейен съвет се бил събрал и решавал неговата съдба. По това време той е 21 годишен, изключително самостоятелно мислиш, неведнъж се е карал с Войчо си, който между другото също е така несправедливо очертан общо взето в историографията. Той просто не вижда себе си като един човек, който има семейство. Той просто не че бяга от тази отговорност, той се е посветил на България. Той казва, повикан бях за тази мисия. Тоест, той е имал някаква собствена такава убеденост, че най-добре ще служи на Бога, като освободи своя народ. Милия си български род. А неговата военна подготовка? Да, другата му голяма характеристика е на военен. Сега думата военен, особено след 45-те години комунизъм, понякога буди усмивки, понякога буди едни или други коментари, но не бива да забравяме, че в 19-те век, както беше и в армията на България до 9 септември, военните са част от елита на нацията. Това са хора, които имат и култура, и идеи, и съответно най-вече професионална подготовка. Така че той да съждава като един прагматично мислещ военен човек. Той всъщност има едно, ако не пълно, то поне прилично военно образование. В първата легия той получава подготовка на пехотинеца, може би и на младши командир, а вече във втората легия тя е наричана Българска военна академия. Той там се така много прилежно се е занимавал, имал е записки, той сам говори за своите записки по лагерно дело, той разбира от модерно оръжие, той разбира от модерни армии, затова аз твърдя в тази книга, че той никога не е бил поклонник на чехническата тактика. Неговата представа за чета
е първата българска легия. По принцип, нали, легия нарича Раковски, останалите най-често я наричат четата, т.е. преброена, организирана такава военна единица, но той не вярва, че с 30 души може да бъде постигнато нещо. И така големия прелом при него на практика е в 67-ма година, когато 1867-ма, когато като първостепенен знаменосец на първостепения воевода Панайот Хитов, всъщност като един от хората в висшата иерархия според закона за четите на Раковски, той вижда, че старите воеводи нямат потенциал, подготовка, нямат... Те са хора, които са наистина много борбени, те имат огромен опит, но просто съвременността изисква, тогавашната съвременност изисква модерна армия. Нека да не забравяме, че много българи са участвали в Кримската война и са виждали реални армии, и то на най-големите европейски сили. Освен това, не бива да забравяме, че американската гражданска война тогава е следена от целия свят, включително от българските вестници. И Левски достатъчно добре е съзнавал, че с 30-на души или с 100-на души не може да се освободи България, не може да се вдигне въстание. Затова той отговаря по време на разпитите за Хаджи Димитър, че е отишъл при Хаджи Димитър и Караджата. Той е в приятелски отношения с Караджата, явно и с Хаджи Димитър, но не ми хареса организацията им, с 100-на души не може това да стане. Така че той затова залага на изграждане на големи военни сили и най-вече на вътрешна подготовка. Това е гениалното при него. Във вашата книга става ли дума за отношенията на Васил Левски с другите големите фигури в българската революция, с Каравелов и с Ботев? И с Раковски. И с Раковски. Нека да не забравяме Раковски. Аз съм посветил много място на Раковски, тъй като големият учител и на Левски, и на всички останали, именно Георги Стойков Раковски. И някак си е тъжно, че в годината на 180 годишнината от рождението на Левски, ние забравяме, че стават през октомври 140 години от смъртта на Раковски. И аз затова апелирам и от вашия екран да направим нещо и за Раковски, тъй като е срамно Раковски, един гениален човек, и то човек с европейски и световни мащаби, някак си да бъде някъде в периферията. Левски е много близък с Раковски, независимо, че дори му е вадил пистолет при едно спречкване. Това са млади хора, много идеалистично настроени и така нататък. Така че той не отива от Войнягово в Северна Добруджа, защото се е бил скарал с местния чорбаджия Добре. Той е извикан от Раковски в Влахия. Тогава се смята да се прави подобна легия в Букурещ. Раковски се скарва, разбира се, с румънците, така се получава. Той не иска да върви по тяхната свирка. И затова праща хора да организират комитети. Т.е. комитетската идея е по-стара от Левски. Комитетска идея, такива организирани структури има може би още от 1821 година, от времето на тъй наречената гръцка завера. Имало ги и при Велчовата завера, има ги и по големите въстания в Северо-Запада, но именно Левски установява, че комитетите, да речем както ги виждат Раковски, да речем тайният централен комитет на Иван Касабов, те не бива да бъдат просто логистични ядра за повдигане на духа или за нещо друго. Всъщност те трябва да бъдат гръбнака на организацията. Той сам вижда, че обстановката и в Сърбия, и в Румъния не е чак толкова благоприятна, колкото не се струва на нас. Раковски е принуден да бяга от Румъния, и то в Русия, с което той има много големи проблеми, но има опасност 1866 да бъде предаден на Турция. Нещо подобно се случва на Каравело в 1872 след Арабаконак. Така че той вижда, че рисковете в чужбина са не по-малки, но най-важното при него, което аз мисля, че беше така най-вярно доловено от професор Николай Генчев, аз съм се опитал да го развия, че той се опира на реални структури. Той вижда промените в България, че има една доста силна средна класа, има и богата класа, която е патриотично настроена, разбира се, има и такава, която сътрудничи с чуждата власт, но той фактически, тук въпросът е двустранен. Значи не само Левски търси да прави комитети, самите хора търсят някой да ги представлява и да ги ръководи. Да ги поведе. Да. И това се вижда още при време на първата и на втората обиколка. Те са на пръв поглед опознавателни, но той вижда, че всъщност има реални сили. И че тези сили имат много повече финанси, отколкото емиграцията. И че това ни прави независими от външни фактори. Не случайно Николай, не случайно Найден Геров, който е руският вице-консул в Пловдив и който по принцип е помагал на Левски, реагира много раздразено. Той смята, че такива хора като Левски вероятно това не отговаря на руската политика, българската революционна организация да бъде достатъчно независима. Много по-лесно е като доброжелателната дружина да получава финансиране от Русия и да бъде управляема. Добре, във вашата книга опитвате ли се да дадете отговор на това, което написва в тефтерчето си Левски, народа с
четирите въпросителни. Значи първо там въпросът не е съвсем изяснен, тъй като освен тези четири въпросителни има и други препинателни знаци, върху това тефтерче има и външни намеси. Това е някакво емоционално състояние. Аз мисля, че са изписани толкова стотици страници за това. Не бива тефтерчето да бъде превръщано в едва ли не някаква изповед на Левски. Това си един работен документ. Той там записва и сметки, записва и шифри. Казал го е в момент на някакво, как да кажа, двоумение или на някакво така огорчение, но трябва да кажем, че той е един човек, който гледа много оптимистично на нас като народ. И ние, за съжаление, продължаваме да опровергаваме неговата вяра. Дори и това знаменито изречение, че ние сме във времето, че времето е в нас и ние сме във времето, то визира българите. Да, тоест, така е. При една организация. Го извадих от контекста. Аз го казвам за зрителите. Той го казва в едно писмо до Панайот Хитов, че ако ние сами не се заемем, няма да обърнем времето. Той иначе това библейско изречение виждаме, че го тълкува по един все пак така достатъчно добър начин. Така че той има голяма вяра в България, независимо, че е бил много пъти разочарован, че има градове, където е ходил и не е могъл да направи комитет едва на второто, третото посещение. Нали? Но като цяло, ако вярваме на това, което е разказвал Иванчо Хаджи Пенчович, един от неговите екзекутори, независимо от заслугите на Хаджи Иванчо, все пак той има този тежък морален грех, че участва в тази комисия. Нали? Можеше спокойно да откаже. Разбира се. Или неспокойно, но все пак според мен трябваше да откаже. Още повече самия Хаджи Иванчо е приемал Левски в дома си и му е давал дори средства за вътрешното, за привременното правителство в България. Но Левски е много широко скроен, той в много отношения така превъзхожда Каравелов. Значи има една линия в нашата историография през последните 20-ти на години, че големия политик е Каравелов, Левски е практически организатор. Това не е съвсем така. Левски е не по-малък политик, просто Левски не е имал нито време да пише големи трактати, нито повестниците могат да се изясняват подобни идеи, но той прави няколко пъти забележки на Каравелов да не напада богатата класа, тъй като на нея също разчитаме. Значи това, което Вазов го е доловил, богати с парите, учени и сурмака с удът, учени и сумът и така нататък, на практика е вярно. Така че той се опитва да... Значи той може би има някакво влияние от модерни течения тогава, но той не мисли класово, а мисли национално. Той е над партиен, ако трябва да кажем. Републиканската идея на Левски е нещо изключително модерно за времето си, още повече за човек свързан с църквата, която по принцип е много консервативна. Тя визира всъщност именно това да има вишегласие, да има демокрация, но същевременно да има и отговорност. Така че по-скоро това е от типа на, ако трябва сега да усъвременя, типа президентска република, където има ясни отговорности, а няма колективна безотговорност. Той пише още 1868, че трябва да има вишегласие, но трябва да има един старейшина избран на това вишегласие, който да носи. Паралел може да бъде Бенковски на събранието в Оборище. Левски е бил не по-малко рязък, значи ние много често го смятаме просто за един такъв екзалтиран проповедник, който нещо говори, не е точно така. Той е много строг ръководител, на моменти е доста рязък и доста дори груб, нали? Включително и към най-близките си съратници, тъй като той наистина така има много високи цели, а все пак голямата част от обществото тогава е на едни хора, които са били мирни поданици на султана до преди година, две, месец, така че неговите изисквания може би са били прекалено големи, но това е бил правия път и затова са го разбрали. Благодаря ви за този разговор, професор Павлов. Очевидно има какво да научим за Левски още от тази ваша книга, която излиза не точно. Не е предаден. Нека да кажа имаме секунда. Да. Той не е предаден. Той е заловен от шпионажа с една операция, замислена в целия Дунавски вилает, в координация с правителството. Тези така наивни приказки, че Поп Кристо, че Марин Поп Луканов или Величка Хашнова или Поп Лукан, по принцип срещу него е хвърнена цялата мощ на държавата. Той, между другото, е заловен до голяма степен случайно, но да, е в резултат на една... така че това обвинение, нека да кажа, че самите западни консули, да речем Монтлонг, консула на Австро-Унгария, който си има и собствен шпионаж, дори не знаят името на Левски. Дякон Левски, той смесва Дякон Левски в едно име. Това говори за изключителен конспиратор, но говори за цялата мощ на държавата, която, за съжаление, залавя. И въпреки всичко, неговото наследство води до нашата свобода. Ние, наистина, нашия освободител е Левски, колкото и гръмко да звучи. Благодаря ви за още един път за този разговор. Посветихме днешното издание на темите на 180 годишната от рождението на Апостола на свободата. Следват новините на телевизия Европа.